някой да го записва на оперно пеене. Няма да е. То просто се е видяло. Днес сме се събрали тук за какво? Разбира се, за да продължим с Майнкрафт, втория епизод. Някой да направи нещо, че качвам второ видео. Абе, тихо, бе, в момента снимам. Да, знам, но няма да я дам дори, защото ти викаш постоянно. Домче, в което се живуркаме, така да се разкажа. Дене, което е добре. Сега, нещата, които прочетах в коментарите, беше, че това, как се казваше, не айрон. Другото, гадното, по принцип, копъра. Копъра може да се... Вече аз с тия имена съм много добре, не знам дали забелязате. Та четах да се затворих в къщата си. Няма проблем. Та ми казахте за това, че мога реално да го използвам за брой. За което аз реално даже не се бях сетила. Леко съм малумна. Нека игнорираме това. Не знам обаче дали само тук имаше или и някъде другаде бях намерила. О, да, има още. Ако мога да се направя поне каска или панталони или каквото и да е. Каквото и да е. Сега тук трябва да копая, добре, изкопахме го. Имаш ли другаде? Защото вече наистина хора си нямам абсолютно никаква представа. Реално, сега ще съм снимала преди един месец. Пък всъщност снимах преди... Тихо, ако обичаш, защото снимам клип. Трябва да знам как да го режа. Няма значение. Колко реално имам в мене си? 41! Охо! Даже мога да се направи каска и панталони и много работи. Това е 10 точки. Браво, супер сме. Какво ще правим днес? Нямам план в действие. Просто каквото почувствам. Така, едно от нещата, които съсетих, че не съм направила, е да си сложа торчове на къщата, за да не се спълнват монстри около къщата ми. Ой, много ми стана яко, като видях всичките коментари, които са написали, така се опитват да ми помагате да играя като по-нормален и адекватен човек. Много е яко, защото сега, че ставаме някакво комюнити. Аз съм щастлива, не знам за вас. Така, добре, сложихме торчове и вече стана вечер. А както знаем за мен, аз вечер не излизам, защото страхът е прекалено голям. Ще го направя, просто все още не мога. Вътрешно да си позволя да направя нещо толкова, голямо. Имаме вече 7. И сега какво мога да си направя? Мога да си направя, примерно, каска. Как се прави каска? Така не се прави каска. Разбрахме. Може би така. И така не се прави. Как се прави каска? Или така? Как се прави